Златен медал е за Конератор Центо, производител Тедом Чехия, изложител Чайн ООД, град Ботевград. Благодаря на комисията за правилното решение. Thank you the commission for the correct decision. Тъкмо се чудих в коя група са сложени код-генераторите. Очаквах, че господин Чакъров ще ни влъчи златния медал, тъй като нашия лозунг е технология в хармония с природата. Ние сме направили само 21 код-генератора. Казвам го искрено само, значи би трябвало да сме направили 2100 или 21 000 код-генератора. В Европа работят повече от 10 000. В Чешка република, където съществува фирмата Тедом, която е нашия доставчик, Чехия е голяма колкото България. А там са монтирали повече от 800 код-генератора. Ние, нашите са 21, господин Ковачки е монтирал тук там още 4-5, Дойц още 3-4, малко са. Надявам се следващите панели код-генераторните фирми в България да получават повече златни медали и медалите да бъдат връчени от министъра на екологията.